Когато се молим на Бог, ние трябва да се молим като малки деца. Независимо дали сме на 15, на 20, на 40, на 60 годишна възраст, това няма абсолютно никакво значение в очите на Бог. Сам нашия Господ Исус Христос ни казва, че Царството Божие принадлежи на децата и че който не го приеме като малко дете, не може да влезе в него. Вижте примера на едно малко дете. То не си казва, ах колко съм умен, ах колко съм добър, това нещо мога да го направя сам. Не, то винаги се оповава на неговия родител. Винаги търси помощ от неговия родител, винаги търси утеха от неговия родител. То не се възгордява, че може да направи дадено нещо по-добре от неговия баща или майка, а то напълно им се доверява. И както ни бива казано, който се смирява, ще бъде въздигнат, и който се въздига, ще бъде смирен. Именно това нашия Господ Исус Христос иска от нас. Да осъзнаем, че без Бог ние сме напълно немощни. Ние сме безпомощни. И всичко, което можем, правим, всичко е изцяло благодарение на Него. Защото без Него ние буквално сме нищо. Той иска да премахнем гордостта от нашия живот, да изкореним изцяло. Защото гордостта не само ни отдалечава от Бог, но тя директно ни води към гибел. И точно това Бог не иска да се случи. Той не иска нито една душа да погине, но абсолютно всяка една душа да се спаси. Защото Той ви обича безкрайно много. Бъдете благословени, приятели!